Не ни оставяй да умираме в религията си. Не ни оставяй да умираме в греховете си. Не ни оставяй да умираме в бунта си, в гордостта си, в егото си. Прости ни! О! Прости ни, Исус! Избави ни от ямата на този свят. Избави ни от тъмнината на този свят. Избави ни от депресията, от смъртта, от мрачната сянка. Постави краката ни на канара. О, да, води душата ни в зелени пастбища. Освежавай ни, дай ни да пием от живата вода. Имаме нужда от Тебе, пастирю Исус. Много вълци ни обградиха. Много ливански телета, бикове ни обградиха. О, но лъвът от Юда ще се изправи за нас. О, лъвът от Юда ще се изправи за нас и ще воюва за овцете си. Ще воюва за синовете си. Ще воюва за дъщерите си. Ела! Ела, лъвът от Юда, и воювай с децата си. Ела, лъвът от Юда, и воювай за нас. Побеждавай за нас в нашата буря. Побеждавай за нас в нашата буря. Нашите слабости. Изправи се от трона си, Исус. Протегни ръката си към нас, моля те. Не ни остави в грешките ни, не ни остави в депресиите ни, в болките ни, в бедността ни. Не ни остави в душевните ни наранявания, отхвърляния, Господи. Изцели раните ни. Изцели раните, Господи, от забитите ножове в гърба ни. Изцели душите ни, Исус. Изцели душите ни, Исус. Не искам да ти служим с наранени души. Не искам да имам християнски живот с наранена душа, с непростителност. Изцели ни, Господи. Освети ни, Господи, осияй ни. Дай ни тази сила, която имаше ти на кръста, да кажеш прощавам. Дай ни тази сила, Исус. Дай ни тази сила. Стигаме те, Исусе. Обичаме те. Ти си достоен, цар. Ти си достоен, Господа. Няма нищо по-велико от Тебе, Исус. Ти си най-скъпоценното нещо, което имаме. Не искаме да те изгубим, моля те. Не искам да те изгубя, Исус. Не искам. Прости ми, толкова много грешки правим, Исус. Пълни сме с провали. Пълни сме с грешки, Господи. Не искам грехът ми и гордостта ми. Не искам бунта ми. Не искам, Господи, егото ми да ме отдалечи от Тебе. Прости ни. Прости ни, Исус. Ти си най-милото нещо, което имаме, Исус. Ти си единственият приятел, който няма да ни предаде. Всички ще ни предадат, Господи, но ти не, ти не, ти не. Ти никога не предаваш. Ти никога не изоставяш синовете си, дъщерите си. Дори ние да те изоставим, дори ние да се разбунтуваме и да те проклинаме, ти пак ни обичаш, Исус. Това си ти. Това е нашият Бог, безкрайна любов. Огромна любов. Любов необятна, безкрайна, бездъно е Твоята любов, Господи. Твоята любов е като бездната, няма край. И тя и денем и нощем вика към нас: обичам те! Обичам те! Обичам те! Обичам те! Обичам те, казва Исус, днес към тебе. Не
Неговата любов крещи към Тебе, обичам Те, искам да Те спася, искам да Те благословя, искам да Ти дам вечен живот. Любовта му вика днес към нас, тя вика, не я ли чуваш? Не я ли чуваш тази любов? Не я ли чуваш? Ти си достоен. Само Ти можеш да ни промениш, Исус. Само Ти можеш да ни освободиш, Исус. Само Ти. Освободи ни. Изчисти ни, промени ни, Исус. Сине Давидов, смили се над нас. Помажи ни с Твоето миро. Освежи душите ни. Просто искаме да живеем и да се радваме. Просто искаме да Ти угодим, да имаме един угоден живот за Тебе, Исус. О, трансформирай ни! Новороди ни, промени ни, Господи. Нека живота ни да бъде наслада за Тебе, а не бунт. Нека живота ни да бъде, Господи, благоуханна миризма за Тебе. Приеми жертвата ни днес. Приеми молитвата ни, Исус. В името на Исус. Обичаме Те. Можеш да кажеш днес на Исус, че го обичаш. Кажи му го. Той толкова липсва. Иска да чуе гласа Ти. Толкова иска да чуе как му казваш, че го обичаш. Можеш ли днес да излезеш сърцето му, сърцето си пред Него? Можеш ли днес просто да се покажеш, да се разкриеш пред Него, да спреш да криеш тази тъмнина, да спреш да криеш тази болка, да спреш да криеш грехът си, просто му се разкри. Моля Те, днес е Твоето време да се разкриеш. О, днес Той ще Те освободи, просто се разкри. Не крий повече болката си, не крий повече страха си, не крий повече греха си. О, предай тази болка днес на Твоя цар, Той ще е в себе и ще Ти даде мир. Ще Ти даде наслада, ще Ти даде изобилие, Господи. Даваме цялата си тъмнина, даваме цялата си болка, вземи я. Не я искаме повече, не я искаме тази болка, не я искаме този грях, вземи го, вземи тази болест. Освободи ни, Господи, освободи ни, Исус. Липсваше ми Твоето присъствие, Царю. Липсваше ми тази атмосфера, Исус. Върни първата ни любов. Спомням си годините с Тебе в първата любов, Исус. Искам отново да бъда интимен с Теб. Искам отново да чувам гласа Ти ясно и чисто. Исус, греховете, бунтът запушиха ушите ми и сърцето ми. Но днес аз заставам пред Тебе, Господи, не ми пука къде съм, не ме интересува кой ме гледа. Просто се разкривам пред Тебе, Исус. Просто се разкривам. Обичам Те твърде много, за да Те изгубя. Ти промени твърде много неща, за да Те изоставя. Ти ми помогне твърде много, за да Те предам, Исус. Комуто много е простено, много ще обичам. Ти
много ми прости, Исус. Ти много ми прости, Исус. Ти много ми прости, Исус. Ти много ни прощаваш. Но просто забравяме, Господи. Забравяме кой си. Забравяме пред кого стоим. Забравяме колко си свят, колко си честен и праведен. Забравяме, Господи, прости ни. Прости ни. Прости ни. Точно сега. Скъпи Святи Дух, изцели душите ни. Точно сега. Изцели на ранената ни душа. Изцели Святи Дух, точно сега. О, Той изцелява. Той изцелява. Той изцелява. Той изцелява. Той изцелява. Той изцелява някой тук на това място. Той изцелява. Святи Дух, вземи контрол над мен, моля те.